просто розкулачити. Розкулачити. Эй! Эй! Эй!
Я сам пред. Один. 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 Удар! Ей! На Тони дай! Опа! Ой! О!
Ай, Галина, сам. Браво! Давай, чемпионе. Томасти, браво, иди, браво! И два. Давай. Еми дама. Да. Май, да. Легко. О! Ари, бей, не согледайте. Да. Няма нищо. Камина лови.
Сам не выдавай. Синю бей. Пастерзо. Уда? Ой, да. Браво, Рагиле, айди. Седно! Ей! Леко, бе! Браво, Рагиле, браво! Ей, рака имаше даже. Браво, Рангеле, браво! Удар, бе, Тедо! Браво, Рангеле! Тедо! Стой, да грял, да дай! Петю, готов! Айди, иди! Браво! Петю, внимай за сад! Тръгвай!
Петю пред него. Чисти! Чисти по-смело, ей! Илья, бе! Лага, дай, лага! Мама ти стрей! А стига си нова вообще! Стига, ей! Стига, ей! Стига, му брат твой! Ари, бе, оттук, бе! Примерно слънчице е по-лога. Парошти, парошти към... Парошти, още, още към тази гърба. Внимавай с гърба тя, внимавай. Целият с носен. Някой са подложи, искам го напред. Искам по-смело! Петю, не чакай в него! Връщай, бе, дай сам, бе. Браво, бе! Тръгвай, бе! Може да го взявам!